Здравейте! Започвам това видео с един въпрос. Замисляли ли сте защо, въпреки че следвате всички правила, храните се правилно, тренирате, опитвате се да мислите позитивно, все още не се чувствате напълно добре? Може би усещате умора, напрежение или просто едно необяснимо чувство на празнота, дисхармония в личните отношения или неудовлетвореност. Истината е, че здравето и благоденствието не са просто липса на болест или пари. Те са баланс между тяло, ум и душа. В момента е периода на най-достъпната информация по всички теми. Можем да черпим информация от специалисти от цял свят и да ползваме техните съвети. Но тогава защо въпреки изобилието от информация, хората са все по-болни и все по-дисбалансирани? Защо болниците са пълни, а все повече нови болести засягат младите хора? Защо дори с напредъка на медицината ние се чувстваме по-уязвими от всякога? Отговорът може би се крие в това, че сме забравили да гледаме на здравето като на цялостен процес. Информацията е навсякъде, но често тя е объркваща, фрагментирана и не ни дава ясна представа как да свържем точките между физическо, психическо, емоционално и духовно здраве. Вместо да се справяме с причините за нашите проблеми, ние много често се фокусираме и потискаме симптомите. И така пренебрегваме важни сигнали, които тялото и умът ни изпращат. Стресът, забързаното ежедневие, токсичната среда и липса на емоционална осъзнатост често са в основата на този дисбаланс. В търсене на бързи решения пренебрегваме дългосрочната грижа за себе си и така пропускаме шанса да изградим хармония, която ни предпазва от болести. Нашия канал ще говорим именно за тези важни въпроси. Ще разглеждаме причините за дисбаланс и ще ви показваме пътя към възстановяване на хармонията чрез осъзнатост, знание и холистичен подход към здравето. Тук ще откриете отговори, които ще ви помогнат да разберете себе си по-добре и да направите първите стъпки към пълноценно здраве и живот. Добре дошли в канала на Терапевт Инфо, вашето пространство за знание, подкрепа и трансформация. Аз съм Виолета Николова и съм тук, за да ви водя в това пътуване към по-добро здраве и хармония. Нашата платформа Терапевт Инфо е първата по рода си в България, която обединява експерти в областта на холистичното здраве. Това не бих казала, че е само платформа. Това е общност, където ще може да откриете психолози, терапевти, нутриционисти, диетолози, консултанти, коучове и други професионалисти, които работят за вашето здраве и благополучие. Нашата мисия е да направим грижата за здравето достъпна и разбираема за всеки човек. Защо платформа за холистично здраве? Холистичното здраве е нещо повече от липса на болест. Това е цялостен подход към живота. Всички аспекти – физическо, психическо, емоционално, социално и духовно – са преплетени в една система. Например, стресът може да доведе до физически симптоми, като безсъние или стомашни проблеми, а липсата на емоционална подкрепа може да засегне нашето здраве и физически. В този канал ще изследваме тези връзки. Ще разгледаме всички аспекти на здравето и ще ви покажем как да го поддържате в баланс. Защо създадохме Терапевт Инфо? Създадохме Терапевт Инфо с една проста, но вдъхновяваща мисия – да направим грижата за здравето не само лесна, но и истински достъпна за всеки. Знаем колко объркващо и дори обезкуражаващо може да бъде да търсите правилния специалист или да разберете кой подход е подходящ за вас.
В стремежа си към по-добро здраве и осъзнатост, ние много често се сблъскваме с море от нови специалисти, техники, специалности, подходи и често се губим. Защо? Защото не разбираме как те наистина могат да ни помогнат. Точно за това създадохме този канал, като част от платформата. Тук сме, за да ви водим, да ви подкрепяме и да ви вдъхновяваме да предприемете действия. Защото истинската промяна започва с пълна осъзнатост, а осъзнатостта идва от знанието. Незнанието е това, което ни държи в капана на неосъзнатия живот, на постоянните колебания и на липсата на прогрес. Целта на този канал към платформата Терапевт Инфо е проста, но изключително важна – да ви донесе информация за всеки подход, терапия или методи, които могат да ви бъдат полезни за вашето здраве и щастие. Ще разкриваме, ще обясняваме и ще ви показваме как тези знания могат да ви помогнат да изградите живот, изпълнен с хармония и баланс. Информация, техники, които може да приложите веднага в своето ежедневие, ще бъдат показани в канала. Защото вярваме, че когато имаме знания, ние имаме силата да променяме живота си. И защото цялостният баланс е важен. Когато всички аспекти на здравето са в пълна хармония, животът ни придобива съвсем друго и ново качество. Ние се чувстваме по-спокойни, по-уверени и по-щастливи. Но този баланс не е даденост. Той е процес, който изисква нашето внимание и грижа. Затова каналът ни е създаден, за да ви води в този процес. Какво да очаквате от канала към платформата Терапевт Инфо? Тук ще намерите знания и вдъхновения, които ще ви помогнат да подобрите всеки аспект от живота си, от физическото и емоционалното ви здраве до личните взаимоотношения и професионалното развитие. Всяка седмица ще разглеждаме теми, които ви вълнуват. Как да се справим с стреса, как да изграждаме по-добри взаимоотношения и как да постигнем хармония и баланс в живота си. Ще каним доказани специалисти, които ще отговарят на ваши въпроси и ще споделят своя опит, методи и практики. Ще получите практични съвети и техники, които може да приложите веднага, за да видите резултата в живота си. Ще разясняваме всякакви терапевтични специалности и ще ви помагаме да разберете защо и кога да потърсите даден подход към здравето. И това съвсем не е всичко. Ще ви представяме безплатни ресурси, като електронни книжки, статии, разработени съвместно с експертите от нашата платформа. Следейки канала, ще станете по-здрави, по-щастливи, по-осъзнати и по-балансирани. Нашата мисия е да бъдем ваш партньор към по-добър живот. Живот, който заслужавате, изпълнен с хармония, енергия и успех. Абонирайте се за канала ни и направете първата крачка към една по-добра версия на себе си. Вашето здраве и щастие започва от тук. Ако търсите специалист, който да ви помогне, посетете terapeutinfo.com. Ще откриете експерти, готови да ви подкрепят във всяка стъпка от вашето пътуване към по-добро здраве, баланс и хармония. Очаквайте първата ни лекция, в която ще се потопим в тема, която е основата на всичко. Какво е здравето и какво е болестта? Ще разгледаме здравето не като отсъствие на болест, а като състояние на хармония и пълноценен живот. Ще поговорим за това как болестите не са просто проблем, а начин, по който тялото ни комуникира с нас, изпращайки ни сигнали, че е време да се погрижим за себе си. И запомнете, вашето здраве е вашия най-голям актив. Балансът не се постига за един ден, но всяка малка стъпка е голяма крачка напред. Не пропускайте следващото ни видео. Очаквам с нетърпение да бъдем заедно в това пътешествие. До скоро и пазете себе си и своето здраве. Подкрепете ни, като се абонирате за канала ни.